Коледните празници са любимото време на мнозина. Това е периода в годината, когато се събираме с близките си хора, даваме живота малко на пауза и се концентрираме в това да се чувстваме добре. За мен Коледа е още по-особен период, тъй като съм родена на 26 декември и през целият ми живот винаги Коледа е била много специално време за моето семейство. Всеки сезон е свързан с различни впечатления и емоции, носи ритъма на промени не само в ритъма ни на живот, но и в атмосферата на домовете ни. Ето няколко съвета как да апгрейднете интериора си за зимата и коледните празници. Актуализирането на текстила е един от универсалните начини да направиш промени в интериора си, да добавиш различно настроение и нотки празничност. Плетени вълнени одеяла, малки уютни пуфове с приятна на допир тапецерия или декоративни възглавнички с коледни цветове и тематични принтове. Замени леките и ефирни текстури с по-плътни и меки. Небрежно преметнатите на дивана и креслата одеяла, освен че са стилен и естетически елемент, имат и функционално предназначение. С тях ще си задеш удобен кът за четене, гледане на филми и наслада с чаша ароматен чай в студения зимен ден. Дните през зимата са все по-кратки. Това означава, че апартаментите и къщите ни се нуждаят от повече изкуствена светлина. Сега е момента да допълниш интериора си с красиви осветителни тела за зонирано осветление. Лампионите и настолните лампи са най-достъпният вариант. През зимата вечерите изглеждат по-уютни, когато светлината е приглушена. Декември е времето, в което трябва да извадиш гирляндите със светлинки. Украси интериора си с запалени свещи. Огънят се асоциира с домашния уют. Точно това имаш нужда в мразовитите дни. Не е нужно да чакаш до празниците, за да поставиш красиви свещници в дома си. Можеш да го направиш още сега. Експериментирай с външния вид на свещниците. Те могат да бъдат кристални, стъклени, месингови или каквито ти харесват. Използвай допълнителна декорация. Постави красиви камъни или шишарки в голяма прозрачна ваза, а върху тях обикновени свещи. Ще получиш семпла и ефектна композиция. Групи от високи свещници с тънки свещи също изглеждат доста стилно и предават една тържественост на интериора. Ако имаш камина с жив огън, не я оставяй без работа. Съвременните електрически камини също не са лош вариант. Има модели, които не само топлят, но имитират пръщението на горящи дърва. Ако жилището ти е малко, разгледай компактните настолни биокамини. Те са екологични, евтини и стилни. Любимо декемврийско занимание за много семейства и особено с децата е изборът на поставянето на декорация. Украси цялото жилище, не само коледната елха. Закачи гирлянди на прозорците и стените, постави елхови клонки в различни кътчета. Замени летните картини и плакати с сезонни тематични. През студения сезон топлите и пикантни аромати ще ти помогнат да създадеш уютна атмосфера в дома си. Кафе, шоколад, ванилия, канела, портокал, домашно приготвени сладкиши. Избери аромати, които асоциираш с Коледа и с празници, спокойствие и семейна идилия. Когато навън е чисто бяло и студено, може да ти се иска в дома ти да има зеленина. Хибискус, каланхоя, орхидеи, миниатюрни рози в саксии. Всички те цъфтят дори през зимата. Изискват грижи, но не е нужно да си много опитен градинар, за да се справиш добре. Предпочиташ нещо по-оригинално от цвете в саксия? Вземи си мандариново или лимоново дръвче. Или храста с декоративни люти чушки, например. Или просто постави големи красиви фруктиери с портокали и мандарини с цялото жилище. Ярко-оранжевите плодове подобряват настроението, а ароматът им гони депресията. Така зимата ще е още по-уханна и вкусна. Ще има интересно да споделите в коментарите кои са вашите любими декорации за Коледа и всъщност кое е любимото ви нещо, което свързвате с това време на годината. Ако това съдържание ви е интересно, не пропускайте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми.